Искам да си само моя. Папе! Валя! Ела, Веси, не можеш да държиш далеч от мен. Мога да правя каквото си искам. Избирай. Ние или църквата. Липсваш ме. Веси, какво си направила? На 20 години съм с 3 годишна дъщеря и без средно образование. Кой ще ме вземе на работа според теб? Тръгвам си. Само силна воля може да ти помогне, Веси. Какво правиш? Какво правиш, Валя? Приготвам ти лекарството. Затвори си очите. Изтискай много силно. Сякаш сън, сякаш сняг, сякаш дъжд, сякаш пролет и есен. Мама ще оздравее ли? И зима. Мама ще оздравее. Аз се спрях, аз се спрях. Спри! Ей! И затвори очи. Мога да с тебе, мога! Никога няма да се отървеш на ръчунски, да преживея. Това са 7 години от живота ми. 7 години изобщо не разбрах как стана всичко.